те по-тежко търпят изключването на тока. Те практически те не биха оцелели в, студи. Те не знаят какво, да правят, когато остават без храна и къде да отиват и как. Това са навици, които ние тук, живеейки само, можем да приобретем. Ние ставаме силни, закалени, търпеливи, само минавайки през определен вид, изпитания, нали, и предизвикателства, с които сега се сблъскваме. Тази наша реалност, ако да може да я разбереш, че трябва да поживяш вътре й. Не да идваш за 1-2 дни на гости. Чужденците и журналистите, които идват при нас за 1-2 дни, те не могат да разберат контекста, те не могат да разберат реалността, в която ние живеем. И в това е ценността на нас, на тези хора, които живеят тук, говорят от първо лице и са в контекста, и разбират, и говорят, и знаят, и преживяват, и имат приятели, имат кръг на общуване. Те могат да оценяват ситуацията по-обективно.